Вчера ви видяхме едно место, си говорихте с Николай Гигов, с човек от Litex. Заровна ли е махавката, която имахте така? Аз с този човек от Litex се познавам 30 години. Аз с тех нямам каква махавка да заравям. Аз мога да говоря само с Гриша Ганчев. Аз с пурковци, мурковци нямам работа да разговарям. Или по-точно те не трябва да дават мнение за мен, защото те са необикновени служители. Аз мога да говоря с Гриша Ганчев и Гриша Ганчев може да ми дава оценки. А не пурко-мурко или тем подобни комедианти. Нещо против имате ли? Не, не, заради не, боли. Не съм те питал. Заради боли е добре. Добре се чувствам. Минам. Сега е добре. А преговорите до къде стигнаха за него? До подкривата круша. А след много година той ще остане ли в ЦСКА или? Не, няма да остане. Райс по всяка вероятност ще играе в чужбина. Има оферти от чужбина? Има, да. Някаква дестинация? Дестинацията е Непал. Където намерих шапка. Да, където намерих шапка. Не, сериозно, има ли някакви оферти? Къде може да играе? Е, да има, сега ли ще ви ги кажа? Как мислиш? Докато те подпиша, ще кажа ли? Няма да ви кажа. Защо искате да ви лъжа? Аз не съм като някой от тия, дето лъжат. Да не цитирам. Какво ще се случи закон? С двамата освободени? Йордан Петков, вече знаем помощник треньор. Е, бати, пак глупавия въпрос ми зададе. Какво може да се случи? Ще живеят живота си хората. Какво може да се случи? Всеки има право да, деца вика, да прави каквото иска. То е негов живота. Какво ще се случи? Даде много за Славия. Предишни години, тази година обаче... Предложили сме и на единия, и на другия, ако искат да останат в клуба. Тошко Колев е нормално да продължи кариерата си, защото иска да отиде навън. На Данчо сме му предложили вариант да остане в Славия. Друго какво искат? Ще съдействате ли за това Тодор Колев да отиде в някой по-стабилен отбор навън? Тодор Колев е достатъчно популярно име, дори без моето съдействие да отиде. Но имам ли възможност, веднага ще му съдействам да отиде където трябва.